Parkish Records представят една продукция на Пишман ООД Юнайтед. Филмът Откритие. Главните роли представят Галинчо, комисар Футов и с двойна роля Кукичката. Следващата роля Гаро. Следващата роля Додонов. Лико Додонов. Следващата роля Гретиш. И последна роля, но не е последно място, Надя. Полицейското управление в Паркиш Сити. Комисар Додонов на разпит с Галинчо. Галинчо, трябва да се впишеш в групата на Гаро. И как му трябва да прави? Да си ли бабичка? Не трябва да изнасилиш бабичка. Трябва да се впишеш в тяхната група. Какво да направя? Сега ще те поставим на детектора на лъжата. Когато направиш брррр, знаеш, това е истина. Няма проблем. Ръцете. За какво е? Ръцете. Казах детектор на лъжата. Баща ти бил ли е бандит? Не. Телефон. Галинчо, следващия въпрос. Баща ти бил ли е балерина? Не. Галинчо, Галин ти е името? Да. Полицай ли си? Не. Галинчо, това е Гаро. Новият ти шеф. Ти ще играеш ролята на картиците. Мога и аз. Бълък. Ти ще влезеш в тяхната група. Ти ще си моят шмекер. Кинефичи си? Не, и без да засилаш бабички. Моля те, това е много сериозно. От това зависи нашата кариера и работата на нашата огромна организация Шива и Б, нашата народна полиция. Много благодаря за възможността. Каква възможност, бе? Каква възможност? Това е въпрос на живот и смърт. Хубаво. Не. Гасни. Додонов. Това е дясната ръка на Гаро. Той му е като син. Печен? Утре Додонов ще ходи да бере гъби. Утре Додонов ще ходи да бере гъби. Искам те с него. Кошница си идем? Не ти е нужна кошница. Това ти е връзката с мен. Така, ще имам поро? Не, това е телефон. И на най-кратката новина ми звъниш. Галинчо, ти си много тъпо парче. По-тъп от теб не можах да намеря. Кома си мага глупости, човек? Ти отси. Той си на газа. Утре други ден ще бъдеш на моето място. Михо, утре? Не, по-други ден. Гаро ми бърка 15 години в живота. Газа, майтка, гледам. Утре ти искам с него. Аз трябва да бъркам газа. Не. Свободен си. Миш, ще ми... телефон че нещо? Номера? Да, там е. Се върна по автограф. Чао. Чао. Ще го смажа. Додонов. По-сериозно, Да, шефе. По-сериозно, Трябва да се намерят хубави гъби. Али, давай, действай. Ще го смажа. Ще го смажа. Какво става? Има ли гъби?
Това те е играта на тебе, бе. Ма нямам игра, бе. Това те е играта на тебе, бе. Нямам игра, бе. Сега ще е баща с мене, бе, Ако се да? баш, ще го усетиш. Абе, не ми говори така, бе. Тук ще има проблем. Шефе, кай му нещо от това, аз съм баща, бе. Абе, това ти е играта Чакай, на бе, тебе, чакай, бе. Това ти е играта на тебе, кажи, Абе, бе. Додонов, чакай, какво става тук, е? По всички, ти не се бъркай. Додонов, той днес кой е? Паси ми Да, бе. задника пандиза, бе. Да, знаеш, кой съм? Пустете го. Абе, кажи, това ти е играта на тебе, бе. Знаеш, кой Познайте съм, бе? се малко, успокой се малко, е Знаеш, кой Додонов, съм, бе? чакай малко. Сетих се кой си. Оня не си писах във Фейсбук в 3 часа. Виждаш ли? Спомняш си? Оня сайт, дето го пратих, спорното. Баби. Спорното с баби. Погледа ти ви, бе. Да, хареса ми. Ево, Олигофренец. ево копа. Ела, бате. Ево, бе. Между другото казвам Галичо. Приятно ми, аз съм Додонов. Ахвам берен гъй. Ела, първо се запознавам с шефа, бате. Гъбеш берен? Гъбете, бате, после. Чакай. Шефе, искам да те запозная с новия от нашата групировка. Той спаси задника на косичка. Моя. Не, неговия задник. Пандиза бяхме заедно. Приятно. Какъв сте, момче? Аз съм Аз гаден ли съм? малък. На колене? Съсепан. На колене? На коленка ти каза Не, шефа, само- бе. На колене? На Послушай, коленека ти шефа. Не, каза бе, шефа. стига сега. Послушай, шефа. На коленека ти каза шефа, бате. За кой работиш? За теб? Сигурен ли си? Да. Ако ти дам 2 пакетчета захар, ще можеш да ги позираш? Ама аз съм диабетик. Да, диабетик съм аз. Ти си много интересен, ме искаш да гръм. Не бе, как ме гърнеш? Мога да стана ти. Чакай малко, не съм ти казал да ставаш. Интересен ли съм? Но. Искам тези две работи да взема добра цена от тях. И да ги дадеш на добър човек. Имам хора от старата. Аре, действай. Става. Добре си. Не, брат, имаш Да, нещо. удобно. Имаш нещо, брат. За теб винаги. Брат, моля се, бързо. Умирам направо така, не съм добре. Само гледа, знаеш. Да, няма проблем. Разпи го. На прилиния. Мерси много. Чак. Брат, ще платя по-късно, мерси много, брат. Ще го правим, Шефе, това нещо ме съмнява. Нали ти ми го препоръчал, Букук? Помисли, че е стабилен. Ай, ти ми каза да намеря някой умен. Сега кой ще ми Нашата даде групировка. кинтите? Кой ще ми даде кинтите? Аз мисля, че той ще те пак Ще ще се очистя справи. двамата, искам с кинтите. Ще го оправим, шефе, спокойно. Какво става, бе? Братлета, видяхте ли новия? Изкивахме го, да, много е печен. Трябва да го тестваме. Човек ще Нещо- свърши нещо- работа. Нещо не ми вдъхва доверие този Букук. Кукичка, Да, шеф. утре за те имам една задача. Да. Искам да му спретнеш на този новия един парад. Да разбере кой е шефа. Готово, шефе.